съвпада темата на днешното видео и установих, че на този канал съм правила само 2 тага. Затова се поразрових в каналите на моите американски и английски BookTube колеги в търсене на нещо интересно, забавно, което мога да заснема. Тагът, на който се спрях, как се видя в заглавието, е Social Media Book Tag. За тези от вас, които не следят чуждестранни BookTube канали, ще обясня набързо какво представлява този тип тагове. Тагове като този могат да са на абсолютно всякаква тематика. Има тагове на певци, на някакви теми, на сериали, такива свързани с различни поредици, книги, филми и тем подобни. В този таг, който аз ще правя сега, Social Media Book Tag, са избрани всичките социални мрежи, ако не всичките, то най-известните, и към тях върви кратко описание, по което трябва да се ориентирам и да избера подходящата според мен книга за тази социална мрежа. Първата социална мрежа е Twitter. За Twitter трябва да кажа любимата ми кратка книга. Най-кратката книга от любимите ми, като се замисля, може би е Незабравимата разходка. Не съм сигурна точно колко страници беше, но помня, че беше мъничка и беше около 200 няколко страници. Прочетох я буквално за 4 часа и половина, като с последните 2 от тях ревах, но това е друг въпрос. И тя си остава и до ден днешен любимата ми романтична книга. И една от книгите, на които съм плакала най-много. Ако си търсите нещо романтично, сълзливо, но все пак такова, което да не е повърхностно, тази книга е перфектният избор. Следващата социална мрежа е Facebook. За Facebook трябва да кажа книгата, която най-много хора ме карат да прочета. Това, разбира се, без грам колебание е Хари Потър. Може би в този момент ще шокирам и тези от вас, които ме следят от по-скоро, не са гледали клипа ми, в който казвам, че аз не съм чела Хари Потър. Време е да ви шокирам и вас, не съм чела Хари Потър. И абсолютно всеки, който каже, че съм чела Хари Потър, съответно ме кара да прочета Хари Потър. Така че не смятам, че има по-подходяща книга за тази категория. Следващата социална мрежа е Tumblr. За Tumblr трябва да посоча книга, или поредица съответно, която съм чела преди всички да луднат по нея и да стане супер популярна. В тази категория избирам Дивергенти на Вероника Ро. Четох я може би половин година някъде, няколко месеца преди филма и 1-2 месеца преди навсякъде да почнат да говорят за Дивергенти. Следващата социална мрежа е Instagram. За Instagram трябва да подбера книга, чиято корица е толкова красива, че ми се искало да я публикувам в Instagram. Каква изненада! Тези книги, които имам в момента при мен, имам 2 такива. Едната Любов на Лив Шафак. Така, знам, че корицата не е абсолютно нищо особено. Видя, супер изчистена е, няма почти нищо, но не знам защо толкова много ми харесва. Действително това е една от любимите ми корици. Просто не знам, много ми харесва. И другата е тази на книгата Полулош на Сали Грин. Мисля, че е една от най-оригиналните корици, които някога съм виждала. Това са 2 книги, които ми се искало да публикувам в Instagram. За любимата ми социална мрежа е именно YouTube. Трябва да избера книга, по която искам да се снима филм. Това без абсолютно никакво съмнение е поредицата на Ксандра Клер Адски устройства. Просто това е любимата ми поредица, както съм казала, може би 3569 пъти в този този канал. Ако направят филм, аз ще бъда най-щастливият човек на тази планета. Наистина. Без колебание. И последната социална мрежа е Goodreads, за която трябва да кажа книга, която препоръчвам на всички. Ами спрямо жанра те са различни. За романтична книга, както казвам, препоръчвам Незабравимата разходка. За фентази поредица препоръчвам Адски устройства и Скъпоценни камъни. И общо взето като цяло това са 3 книги, които нон-стоп препоръчвам на всички. И сигурно на повечето от вас, които са ми писали да им препоръчам някаква книга, съм им казала една от тези 3. Но просто това са едни от любимите ми книги, така че няма как да спра да ги препоръчвам. Това беше и последната социална мрежа. Надявам се клипът да ви бил интересен. Ако е така, харесайте го, може да коментирате долу в коментарите, задължително ми кажете дали искате да правя повече такива тагове. Както и в описанието може да намерите абсолютно всички социални мрежи, на които може да ме откриете. И линк към другия ми канал, Пламен Димитрова. Това е главният ми канал, там качвам доста по-редовно, както съм казвала и преди. И ако искате да ме познаете по-добре, може да отидете и да се абонирате за него. Това беше от мен за днес. Благодаря ви, че изгледахте това видео и ще се видим скоро. Чао! О, гад! Не мога да започна. Много ми никому да мога да съм сериозна. Не мога да съм сериозна. Не мога да съм сериозна. Няма представа защо ми е толкова смешно. Преди малко снимах друг клип и си бях напълно наред, но сега откачих. Може би заради розовото. Заради розовото. Стигни се.